Плаха усмивка се прокрадва по лицето на Валентина Илчева. След като преди 3 месеца вятърът събори покрива на къщата им, сега жената е обнадеждена. Радостно сме вече, че ще ме покрив, ще се оправи всичко. Горе-долу 3 месеца без покрив, влагата, всичко навътре, притеснение. Строителите се трудят от няколко дни, правят покрива здрав и гарантират, че вече няма да има проблеми. Работиме усилено, вие виждате. Това е конструкцията. Ето виждате, 2 реда летви, мошама се слага и постоянно керамидите. Валентина беше притеснена и заради необходимите за новия покрив средства над 13 000 лева, с които семейството й не разполага. Помогнали са и от общината и добри хора. В дарителската към 3000 лева имаме нещо. От общината 3, централното горско 2000 ми даде за материали. От църковното настоятелство на храм Свети Дух помогнали също със скромна сума. Хора пращали пари дори от чужбина. Благодарна на всички, които ми помогнаха, се застъпиха за мене, за семейството ми. Има все още добри хора? Да, има. За да се довърши покрива, на Валентина ще са необходими още около 5000 лева. Жената мисли дори да тегли заем, колкото и да й е трудно да го изплаща. И ще продължи да бъде благодарна за всяка оказана й помощ.